Значи, авантюрата Мусала ще се проведе по следния начин. Първо, ще разделим екипа на две. Едната част от хората ще спят в хотела на планинската служба в Боровец. Цената на нощувката е 15 лева. И те на следващия ден ще посетят Руцики, Саръгьол и Ситняково, които са ловни хижи на цар Борис и сега са владение на Симеон Сакско-Володарско. Ще видят електроцентралата на Сименс в дворец Царска Бистрица, която е от 1932 година. И това ще бъде за долната група, която може би ще прекара по-хубаво, защото няма да се мазохира към върха. Групата, която ще ходи на върха, трябва да бъде готова да ходи 9 часа, да си носи абсолютно всичко загоре, което включва раница с храни, бивачни съоръжения за върха, добри обувки и топло облекло. Ако имаме възможност, тази група ще ползва лифта. Ако това обаче е много условно, така че да е готова с тези, които имат желание да ходят на върха да спят, трябва да са готови за доста сериозно физическо и психическо натоварване.